взимането ми на Добре, че добро вечер. Вие сте с предаването Samsung Nokia Be Connected People, а аз съм вашия водещ, Хубир Мирчев. Днес ще наблюдаваме майстор рибарите. Това е, драги господине, как се казваш ти? Добър вечер, добър ден на драгите зрители, на драгите... Ама без малко те, камо ще говори по-дискретно. Ами общо взето, тук сме в село Миндия, рибата вари перфектно. Каква е тази рибка? Каква е тази рибка? Нямам думи. С какъв повод се, господине? Ще ни кажете ли тайната? Как ги хващате тия големи малки рибки? Как да забиваш черве? Я да видим. Погледнете хубаво. Охо. Те са малко размазани, но това да не ни бърка. Това е номера, погледни хубаво. Айде. Фърлеш. Има вероятност да вариш, има вероятност да не вариш. Каква риба хвана той младеж? Виж го. Кой кашва? А ти кой си, бе? Аз съм Иван Стоенкин. Ето и аз извадих. Мога да я кажа на всички риболовци, рибари, лумджи и танка киците, може да дойдат тук на село Миндия. Ама тази риба е изкуствена, бе. Перфектен. Някой долу ти ги закача. Кълве, перфектно, плащаш 5 лева, късаш да фащаш. Айто и то. Белюици, картуши. Ами ти кой си, бе? Кой стоя си ти? Да. Това е положението. Ами ти не увиш ли? Я пак да съдим. Хвърляш, и чакаш. И после... Нищо, изложи са. После най-големия вид, най-търсеният вид пула магарове. Да, хвърляш и чакаш. Влева, даже на мене не ми чупа. Гайда, дай по-плитко е. Срещу 5 лева пула магарове вади ти, най-търсеният вид на рибата. Да. Трябва да го слушаш някой път този. Нека да видим най-сериозен рибар, който мълчи. Цял ден мълчи. Това е моя колега и мой учител по политика. Няма значение. Полирай ми там ни чешми с него. Ами кой си ти, бе? Аз съм Димитър Митко Бомбата и съм дошъл на на Миндия. Обаче един такъв му е злъгает, като че много риба. Обаче да ви кажа, има само рибки такива златни. Фащаш една златна рибка и фащаш много русалки. Кой този простагва? Кой този шкура му е без зъбите? Му чупе зъбите, мамич. Глупост, без глупости. Не го е без зъби, без цинизми, без глупости. Значи всичко е реномирано, добре 6. Без глупости? И биричката ще свърши. Как така свърши? И как да няма, бе? Двата коса, 5 галона има, бе. Половин каса в колата, ако искаш да отидем да изядем. Бах ти изруската работа, не мога фана риба. Часовник на птен замка не трябва да дойде. Вичко свачи, че ходя. Бънгари се лъщи, прочи, цика. Арбе, майка ти да е в панталона. Цика. Ако ма се опеш ти лъж. Ай, ще ти чука, гайда. Цика. Ето го. Оле! Пусни амбряжа. Амбряжа пусни. Виж ти как се гъни пърта. Амбряжа пусни, че го тървеш, ще скъса, Ама ти май не лъжиш, мошенник. Искай да те уволим от предаването. Чакай бе, чочко, чай да взима на този данко рибата, бе. И отново, само забележите какви чоканки, какви набивания. Ще седим след малко, нека да дадем малко пауза в минутното избрание на Хоби ТВ.